какво става, хора, са влеми, днес ще скъсаме една путка. Базика се, бе. Давате! Не, ама се много ебате. Не ми го подпуках. Това една бие сетки за един, не бати просто. Гад. Човека не иска пълпа импакт, така че не прави никаква напредно с него. Кой не иска пълпа импакт, бе? То. Кой то? Айде скарайте го, бе! Да, излез още малко. Излез още малко. Това сфер, че скача, той не е реал, така че. Той е хак. Гледай само, ако го фана. Леле, бега, тук той с такова ми бие по един сърце ми бие. Бутай го това дупката. Аз скай лидер, ама изкочи и той. Долу ли е? Не знам. Не го виждам. Я го слем. Той пие, и аз пием. Аз съм изпил. Скочил е. Айде на мезето. Айде GG. Гъгъ, Про тройка. Про 3. И да, хора, убиваме Про тройка в клип. След още не беше избил човек. Лек няма да ли. ГГ Про 3 в клип. Ти ли за всичко? Аз съм взел панталонки, каска, честплейт и меч. Нема лъж, че си взел панталонки, аз съм взел панталонки. Не бе, бутушки, каска, честплейт и меч. Ела холме бедрок. БСГ. Още един човек ме пита как ми е канал. Идвай холме бедрок. Холме бедрок. Оп. Той садна и левна. Косана. Про тройки, тук сме фулнати, почваме. Човек, как му беше ника на това? Не знам. Да се го мине карта. Взех някаква глава. Къде да знам, той левна. Какво взех? Аз съм взел панталонки само. Аз всичко друго. Фиксвам ги. Фикс. Човек, то май ти го уби. Аз го налегнах. Важното е, че сме го убили. Warhead. Аз ще оставя малко хилки. Че взех прекалено много. Той беше на фулнати хилки. Не обичам да ходя с много хилки. Ето как ги оставам закрити, пък да има той. И да, хора, забравих да ви кажа, че сме тим с слайма. Не, верно. Не, това е нов клип, аз ти съм казал. И така. Преди малко имах клип, но нямаше никакво PvP, реших да го стопна. Нещо се прееба и затова реших да правим нов. И така, дайте кажете. Трябва да ви спава 2 часа, да карате. Дей дори ако искаш. Да те карам на сила, да казваш. Човек, аз взех доста голденки. Колко? 3. Базикът да. Никакви голденки не взех от това. Аз съм дупката, като скачам и убием кожиките, да, доста дропват голденки. Така. И Скайлина ви пише да се абонирате за мен, ако сте пичве. Може и за да панда, но не е препоръчен. Значи препоръчен. Не е препоръчен.
Скайлер ми препоръча за мен, не за бандата, така че... Опа. Да, нас ни грифнаха в старото холме, къде живеехме с крип. Гледай сам какво остана. В някакви холме. Опа! Сгреших. Щех да им покажем холма, който аз изтърках. Ти да летна ли холма оттам? Да. И аз. Точно набута дупка. Кой? Crossfire. Ама горке не мога да разбуди. Няма фаерка. Ама той си така. Човека за какво копира? Не знам. Ай, кръс до вечер ще го бавя ако влезе, виж какъв лайк. То за Нева. Глей! Аз те ударих преди. Ой, вик. Снимай. Снимам го. Чакай, аз съм се в зоната и той да ме бие. Виж какво съм описал. Той ще банем за хакен за копийника, гати човек. Нека мога да не го банне за копийник, но за хак 100%. И що да не го бани за копийник, той направо си копира ник. Само че дет няма БГ отзади. Той и диска не може. И да, хора, има нова дупка. Кино в WARP PvP Impact. Але едно се направи за клипа. Дупката е строена от Best Funny BG и Crossfire BG. От Cross БГ. Cross BG. И да ви покажа новия WARP PvP Impact. Опа. Чакайте, че... То трябваше да ме хитне, бе. И да, хора, това е WARP PvP Impact. Тук, Чакай, като влезеш, няма излизане. Тук е за тимове, тим срещу тим. Чакай ме сега. Има Ender Chest, така че това е хубаво. Може да си запазите и Я трите. скочи, я скочи. Ама да не ни скочи някой ще трето трябва. Няма ти скочи никога. Чакайте да го разгледате по-хубаво. И Тук по принцип е тук нямате никакъв лак, понеже... Няма никакви постройки. Да, има само... Само е това дърво. Да, едно дърво и пажини и един Ender Chest. Ender Chest, който аз имам кучи. Тук има вода. Готина лак. Чакай, че... Какви голи има тя? Да, координатите са далечни. Са хубави. Така че, кой има то? Значи направо се подпуквам. Право Не, съм. сега. Опа, дойде някак. Ой, това Скайлиза. Скайлиза, аз го викнах. Той ме пита къде съм. Яче. И тук, ако заклещите някой, е така, и го налегате, той е ден лега, ако не може да излега, печелите хубав сет. А тук имаме ли право на някакви команди? Хоумер, спаун, да, на спаун имаме. Да, тук имаш право само на спаун и на фит. На фикс нямаме бай. Фикс. И на Има фикс. някой в дупката. Имаш и на фикс. Invisible. Ма сега Invisible, кажи едно хи на хо. Ивчо беше ли ти с май? Той вика на всички хила, аз му викам да кажа на хората ето. Добре, Майнкарта и Ивчо бяха ли? Да, то Ивчо не е оригиналния Ивчо. Бе, викай се няма на... евент. Опа, стъпваме. Фиксал. Какво стана, скачам и пием. Пием и скачам. Нека тук фърна някакъв як меч.
Не. Нямам фраерка, отивам да ходим в чат. Нямаш пак, аз ще ти дам. Ето. Не, къде отиде фарката, бе? Таки... Това май е зи. Аз ще го дам меч. Това ме бе. И да, хора, в Ender Chest имам две фул части. Почти фул лък. Една джамбулска, че Monster Spawner, който ми ги подари Тони Шоу. И... 3 легендарки. Добре, отивам да си взема фаерка. Ти. Защото никой не е спи. Ска лидер е тук. Слайд. Майнкарт. Ела са трябва ти да ефе. Да, пиш. Чакай, се казвам, пише. Ето го Майнкарт. Музика Minecraft are. Какво стане? Епал съм го. Аз ще гледам, защото ми е кеф. Човек, аз ще ти кажа кога скача, защото мен ми лаги. Пиша с 20 не знам колко FPS. 19. Така често съм казала на никой да не скачат. Да се кажи Visible. Да, евент сме. Аре, Аз викам и Сено. да, то нищо му скачаме целия чесен. Няма скачане, да ако стане. Дойде платно никой от него е. Вижте има една регенка за кеф. Заради те ми свършиха полшаните. Кога изпита? Да скача, аз няма скачам първи. Аз ще скачам, защото съм пич. Аз мога да докосна. Стига, бе! Не скачай! Ма сега скай... Да носа. Не, прибери си скай. Чакай да хвърля една хилка. Това една тръгва да яде лега и се прибира, омага. Нали карта? Овзариш не имам. Да го питам. Да, репа се. Човек не верно да му бием толкова много. Ще чак да тръгва да яде лег веднага. Аз си взимам експи да пи са така. Окей. Викам и да скача. Чак натам няма ход да ме преебете, да ми порне. Опа! Ще скачиш ли, бе? Ама... О, 2 в 1 ще ми правите, айде! Може ще ти им си тука. 2 в 1, опа, моя грешка, щех си. Айде! Шит няма да го прибием, бе. Шит няма да го прибием, то... Няма да му дам да изделек. Бити се, той... Да се прибра, ако ти скочи пак. Опа, лаги ми! Скачиш ли, бе, муцка, хайде. Мен са ми свършили ефект. Айде, бе. 2 в 1. А не убихме
Под началото на клипа някой. Да, убива пратройка хора. Аре, пич. Чак те рефрешна чомпът. Не знам защо като не стачи. Скочил ли ми е? Не. Ето вече да. Какво? Така ли бе? Ладе. Мога си ми силен бе. То вече не смее ти скочи. Пиеш ли? Пиеш ли? Ама ти бързиш. Хелките ми се ролбакват. Ама ти скачаш ли? И нека скача, ще ги бием 2 в 1 тия. Брако не мога да яде леговете. 2 в 1 ще... 2 в 2 ще бъде. Пи. Гледай, не мога да си хилнем. Това ги сърва. Не, аз пием и скачам, няма да... Не искам да мрем. Това ги сърва. Да, аз пием и скачам пак. Пи. Ама не PvP тук за кеф. Значи някой скочи ли ти какво става? Да бъде 2 в 1. Кажи кога го порнат. Ако Майнкрафта порнат. То ми вика сега аз първи да скачам, няма стая първи. Не скачай, какво ти стане ако си 5? Защото аз мога му правя комбота, той не мога. Кажи кога да порнем. Гледам. Мишката ми багна. Чакай, фърлим още една хилядка. Бий си хилядка. Човек ме ми лагва. Прибирай се, що мой. Мене ми омръзна. Аре скачайте де. Не, няма се да вътре. Ще изям голденка. Гледай сега как се игра. И кабела на мишката ми се бъгва. Майко му шеба. И скачи, какво ще става. Ще ям леко, ако нещо стане. Дарата сърти ли, бе? Не му издеш лек, бе, приятел. Ти пред сейф зоната ще умреш, бе. Пред сейф зоната, знаеш какво е това? Май не знам. Майнкрафта ще скача ли, защото аз нямам хилядки, нямам нищо. Сама си се катери по дървата, аз идвам при него. Опа, той е хак! Гледай го! Само май са топна на дървото. Опа, грешка, не си фикснах. Зади тебе то! Би го! То му пуснах комбо, бате. Даже ме хилна човек. Да. Човек, аз тия мога да ги бием 2 в 1 мисля, ама заради клипа нещо ми лаги. Върди ме, че толкова ме хитне. Кой се те хитва, бе? Ти ли, бе? Аре, махай се, бе. Става PvP некво. Така. Човек няма никакви хилядки, гадост. Аз ще правим някакви хилядки. Виж бедрока. Да, аз верно ставих някакви хилядки. И аз съм си стал там 5000. Да, реши. Ще остава така. Ама... Ако може да не ми скачат 2 в 1, защото къде ми лаги, къде е 2 в 1. Аз съм минимум. Хълне бедърок. Сега да видим къде сте хилядки. Ето, супер. Имам хилядки. What if it... Излиза.
Есть това казване. Да. Но сега Minecraft може ли брат ти да не се Ама остави го, бе, аз качам по него, бе. Не, аз него мога да го убием. Него едно си го бием без хелт, без нищо. Ама ме е страх, защото той си пада по храка. Какво ще се биеме, най? Или знаеш какво? Ще се направим на два чънка, О, не дей на два. че да не ми лагва. Е така. Ето нямам лак. Два чънка си ме е нормално. Някой в дупката. Скачаме. 3 в 1. И това е една меча. Хил. Къде си? Никъде. Да не купиш хил. Майнкарт е на... Ето. Чакай. Нека ми пише какво правим. О, what the... What the fuck, човек? Какво? Опа. До 100% с 5 лега. 5 лега. Стига, няма да... Опа! Чакай, цвети. Глупавия му брат скачаш и ги... Какво? 5 в 1 ли искат? Опа! Той ще ме отрепе. Газ по Майнкрафт. Хити ме. Фид. Сега ли ще ми свърши фида, бе? Даркстър ли си къв шара, бе? Абе, с това ме е страх да се бием, бе, то е фулка сигурно. Фулка, он че види една фулка. Ай, скача още. Еба. Да ме пикна слайма, виж как не сме да... Е, сега че види. Ама сега слайм. Какъв е тоя дарк? Лакионен да слам. Аре, бе. Оф, леле, какви са тия хитове, къде ми вкарва това, бе? Прибери Ме си. хитва така. Чакай, аз ще им запушат. Хоме май. Изчакай, след малко идем. Ти не ти изкажеш, че ти правят 2 в 1. Сега иде. Аз нямам хилтки, аз ги пръскам заради тия. Какво? Един фаер. Тревите ми се нещо. Това. Нямаме хелми в холма, аз тя да си правя. Окей, напред. И на какво ще кажа? Топиш клипър и прешхед. Не. Мисля това да бъде за клипа. И що, колко време снимаш вече? Има 20 минути. Окей. Да, хора, това ще бъде клипа. Ако ви харесало PvP-то, искате още такива яки епизодчета, защото аз знам, че ви е харесало и ще искате такива яки епизодчета, да биеме някой.
Може да напишете някакъв коментар, Да се абонирате за мене. да се абонирате за мене, не за пандата. Сега, кой каза? За мене се абонирате, не за теб. И такова. И ако ви харесва клипа, не забравяйте да дадете палец нагоре. Да се И абонирате. канала на Депанда ще е в описанието, нищо, че той е такъв и го мързи да снимам. Добре, днеска ще си стига към тази и ще снимам, айде. Не му вервайте, чао!